Dobar dan i dobrodošli na preskonferenciju u trofejnu salu gradskog stadiona u očevemaš utakmice prvog predkola kvalifikacija za Ligu Evrope. Prva utakmica je završila 0-0 u Staroj Zagori. Ispred futbolskog kluba Beroje predstavit će vam se trener Ivaljo Jordanov i prevodilac Vanja Džefirović. Izvolite. Dobar dan. Kažeš nešto domaće? Dobar dan. Dobar dan. A mi idemo sled jedin rezultat koji tu наистина е турниран резултат 0-0. Утре ще се постараме максимум нашия отбор да покаже всичко, което не успял в първата среща. Само да кажа, да. Долазим овде након еднаг резултата 0-0. Сутре ќе покуша да дадем све од себе и да направимо еден добар резултат и да прођемо дали. Надявам се всички играчи да бъдат максимално концентрирани от първата до последната минута, защото представляват не само Берое и Стара Загора, представляват България и ние като цяло искаме да зарадваме всички фенове на футбол в нашата страна. Надам се да че сви играчи бит концентрирани свих 90 минута, они кои ќе играт и да и зато што не представляю само Берое, представляю Стару Загору и Бугарску. Питање? Да ли е очекивао на подобни игру ради како првој утакмици и смачал дека негова екипа имала среќа што ние у заостатку пред сутрашниот ремач. Изненадаха ли те Радник като отбор и мислиш ли че Берое имал късмет првиот мач? Не мисля, ние разузнахме много добре отбора на Радник. Гледахме техни мачове от първенството, знаехме с какво разполагат, какъв стил на игра изповядват. Ние остро изненаден, следели су Радник, гледали су нека утакмице, знае какав стил игре, како игра Радник и тоа е оно што очекива, тако е било на утакмице. Још неких питања? Да, ми очекује да ќе Радник иде слушно као првој утакмице, дакле да оно стук кој ќе се бранити и кој ќе вредно све шанси из Чакате ли, че Радник ще играе пак така, както приема, че повече защитават и ще чакат шанс на контратака и ще играят по различен начин? Ами не знам, не мога да влезе в главата на старшите треньора на Радник. Не искаме да покажем нашата игра и ако покажем нашата игра, мисля, че ще успеем да продължим напред. Не, защото не може да учи главу тренера Радника, али мисля, да ако ми играмо своя игру, да и ако отиграм оно што са говорили с играчима, мисля, да ми можем опрочи ове утакмици, ако отиграмо добро. Каква е ситуация с играчким кадром в бугарски медиима, кажат, че Берое бит осладен, има повече? Каква е ситуация с нашия отбор, защото българските медии знаят, че има футболист, които са контузени и че няма да можем да разчитаме на тях? Ами да, наистина контузите са част от играта. Даже благодарение на един играч на Радник имаме човек с чупен нос, който евентуално не се знае дали ще вземе участие. Ще прецениме в последния момент. Да, озлед е судил игре. Нормално имаме едно играча, кое му е сломен нос након дуела с едним играчем Радника, али то е нормално и мисли да ќе може играт. Надамо се да ќе може играт в сутрешниот екат. Тоа е тоа, хил сам тоа да питам. Јаш неки питања? Сам да спомнят име тој играч. Хупчев. Да, Хупчев. Нешто друго? Да, ќе бити промјена првите 11, односно на прво утакмице, може тоа да кажа? Ще има ли промени първите 11? Това ще го решиме тренерския щаб. Утре преди матча ще имате отбора, така че сега не мога да ви кажа нищо. Сега не може нищо реч. Сутра ще се видят като излъчо състави екип. Това е, дали? Добре. Благодаря.